За първи път в този общински съвет, като един ярък израз на недемократичност, гражданите, в смисъл присъстващите съветници, нямат възможност да изразят свободно мотивите си по важни въпроси, като наредби, общинския бюджет и така нататък. Форма, която до сега им даваше изказването от група. Премахвайки това изказване, поставих в цайтнот опозицията. Така пък Искрен Веселинов коментира твърденията на общински съветници, че от синята коалиция и ВМРО са ги заплашвали с извиване на ръцете, ако не приемат техните искания. Странно ми е как опозицията може да изнудва управляващи. Това малко като вълка, който изяла агнето, защото му мети водата, нали? Въпреки че то било надолу от него по течението. Но като цяло сме свикнали на странните ходове на управляващите от ГЕРБ, които липсата на аргументи заменят с агресивно поведение по медиите. За мен поведението на политическа партия ГЕРБ и на нейните сателити от ОДС и Атака е лишено от всякаква политическа коректност, от всякакво уважение към етикета, към правилата, и изобщо това е поведение на една диктаторска клика, която не желая да дискутира, не желая да слуша мотиви, желая просто да налага волята си чрез сила. А какво е имал предвид, заявяйки на своите политически опоненти, че нещо ще се случи, ако не изпълнят исканията му, Веселинов бе лаконичен? Не съм казал такова нещо. Казах, че до момента сме им дали 6 месеца с изключително толерантно поведение и просто по-активно ще почнем да отстояваме правата си и позициите си, ако не се получи този вътрешен диалог в Общинския съвет, за който апелирахме.